Родолюбците от Националния фронт за спасение на България във Варна избраха да отбележат 7 години от създаването на партията с един изключително благороден жест. Патриотите зарадваха възрастните хора от хоспис Асклепий в село Водица край Варна с топли дрехи. Близо месец младежката организация на НФСБ във Варна е подготвила инициативата по събиране на дрехи, които със съдействието на регионалния координатор за Варна Димитър Карбов транспортираха до хосписа в село Водица. Патриотите бяха посрещнати изключително топло в дома, където живеят над 40 възрастни души. Посланието е да бъдем по-добри. Това е основното, защото аз мисля, че в днешния динамичен свят добротата остава на заден план и наистина чрез вас, чрез медиите, ние искаме да направим по-популярно едно такова благородно и хуманно чувство, което остава доста на заден план в съвременното общество. Основните инициатори на благородният жест е младежката организация на НФСБ във Варна с активното съдействие и на структурата в район Приморски, които са се включили в инициативата. Колко време продължи инициативата и как избрахте мястото? Приблизително около месец ни отне. Мястото по принцип разговаряхме с граждани, чухме много добри отзиви за този дом. Ходяхме от близки хора и от нашите колеги донесаха по нещо и събрахме около 16 чувала, дето има една дома дрехи. Патриотите от НФСБ почерпиха възрастните хора за празника си и се разделиха с обещание това да не е последната среща, а и занапред да посещават дома.